Личи се, аз приближавам. И ще гледаме ние на кичика. Нали? Да. Це не е страх от баба. Не. За смъкнеш бака да учи в буркас. Ние като връщаме, че ходим на джум. Задно. Не. А? Не. Сега сте кола ли ще ходим на джум? Не. Ами що няма ходим на джум? Защото е затворено днеска. О, да бе. Що днеска е затворено? Почивен ден е днеска. Господи, ли ме почува? Иска ходи не в понеделник, вторник. Кажи здравей. Здравей. Заклепчи ли? Искаш ли падам? Айде. Падам! Айде, падам. Падай. Айде, падай. Падай! Браво! Браво! Падаш ли? Айде, падай. Падай. Чакай за да кажа здравей ли? Добре. Ама няма. Ако искаш, можеш да идеш там до тях да се. Без пувките навътре. Иди до тях малко да играеш. Няма. Се потапям. Няма се потапиш. Ще седнеш там, както какаме ми на камъчетата. Падай. Искаш ли? Много ще слегна. Айде, ставай. Айде, падай. Падаш! Ипче! Айде, ставай. Падаш! Опа, добре. Искаш ли го или не?